Здравейте, започва коментарното студио на Военния телевизионен канал. Вървим към края на един интензивен политически сезон. Напрежение има както в българската вътрешна политика, така и в международните отношения. В правителството също се случиха промени. АБВ напусна управляващата коалиция. Разгледани бяха важни закони, сред които изборния кодекс, антитерористичния и закона за съдебната власт. Световната политика бе доминирана от насилие и тероризъм. Същевременно Великобритания гласува за напускане на Европейския съюз, а съседна Турция преживя опит за военен преврат, който държавният секретар на Съединените щати Джон Кери изкоментира като заплаха за членството и в НАТО. Сега казвам добър вечер на професор Георги Фотев, доайен на българската социология, с който ще се опитаме да направим един обзор на политическия сезон в външен и вътрешен план. Ползвам повод, професор Фотев, от това, че сте в нашето студио, за да спомена, че наскоро излезе вашата последна за сега книга «Човешката несигурност». Знаково сякаш е това заглавие. Получи се така, че събитията, които ви маркирахте, са потвърждение колко остра, болезнена и фундаментална е тази тема. Разбира се, когато аз работя върху този труд, имах предвид тенденции и процеси, които стават в днешния свят, но илюстрацията, за която става дума, показва, че са много дълбоки водите на нашето време. Дълбоки са водите на нашето време, те може би засягат директно съвременната цивилизация. Какво се случва с нея според вас? Навсякъде, вие казахте и в международен план и у нас, има тревожност. Където има тревожност, има несигурност. И тук е връзката с темата, която ме интересува. Добре е да се опитваме да видим какъв е произхода на тази несигурност. Между другото, тя има много образи, много страни. И като започне от това, което е екзистенциалната несигурност, несигурност за съществуването и се стигне до несигурността в глобален план. Да, но това е нещо, което по принцип съществува. Вие сам го определяте като екзистенциална несигурност. С какво сегашната ситуация се различава от по-раншни ситуации, тъй като създава се усещане, че несигурността, липсата на сигурност непрекъснато нараства в световен мащаб? Нараства, защото процеса на глобализация е безпрецедентен и за огромно съжаление дори в най-авангардната си част науката, социалните науки не са в състояние да концептуализират и да изградят теории за това, което се случва. Сега, нека нашите зрители да не останат впечатление, че започваме с някакви неща, които са много далече от това, което е деня, проблема и нещата, които ги вълнуват. Защото става въпрос, теория аз употребявам в смисъла на възможност да виждаме от това, което иначе остава невидимо в нашия свят. Ето, точно в този аспект и точно в този смисъл социалните науки в догонваща позиция ли са в момента? В догонваща и в някои отношения те са много изоставащи, защото те са изградени в един свят, който е вече минал. И в един свят, където, например, националната държава беше основният стълб на съществуването на човека, на общност. Да речем основна политическа единица и основна единица на международните отношения. Но в процеса на глобализация това е свързано с непрекъснати отваряни и поставена под въпрос тази фундаментална организация на човешкото съществуване и живот. И тук ние се нуждаем от нов понятиен инструмент, т.е. от нова способност да виждаме какво става. И
Между другото, изоставянето в начина на мислене и на осмислене на нещата е пречка да се дефинират истинските проблеми, в това число на сигурността. Да, в този смисъл веднага така се възползвам от момента, за да ви опитам къде всъщност е кризата. Да не би да говорим за някаква криза на мисленето, криза на интелекта евентуално. Криза на ценностите, криза на нашата неспособност да се справим с голямото невидение, както се изразява мой колега и един от ближните немски социолози, който почина не отдавна, стана известен с неговата книга «Световното риско общество», където акцентира върху обстоятелството, че сме изправени да вземем решение при много голям коефициент на невидение, на неяснота и непрозрачност на нещата. Така, нека да дам една илюстрация. Това е лавината и огромния процес на бежанците, на това, което пред което се изправи Европа, Западна Европа, една от по традиция най-организираните части на света, люлката на модерността, на новите универсални ценности и прочее, и прочее, и изведнъж се оказа в състояние на неспособност да дефинира истинските проблеми и да ги реши. Защото когато ние сме в плен на илюзии, на някои неща, които са били валидни в миналото, ние не можем да дефинираме ясно проблемите и да вземем най-добрите решения. Сега бих искал да ви попитам, споменахте да. Вече за бежанците, но в едно с това последните месеци са силно наситени събития, но в рамките, в системата на международните отношения, атентати, британците пожелаха да бъдат извън Европейския съюз, опит за военен преврат в Турция. Въобще, възможно ли е да назовете сред всичко това най-важното според вас външно политическо събитие? Безспорно, едно от най-важните събития е напускането на Европейския съюз от Великобритания. Разбира се, много е важен феномен и събитие, това, което стана и става в съседна Турция, която е една голяма страна. И разбира се, всичко това става на фона на неспособността на водещите страни на света да се справи с абсолютно абсурдните и ужасяващи чудовищни процеси около Сирия, около ислямски тероризъм и така нататък. Знаете ли какво си мисля, като наблюдавам събитията от последните месеци? Ми струва, че нашата съвременна, модерна или дори вече постмодерна цивилизация е двустранно притисната. Да, правилно казахте, постмодерна и... Да. По-важното е това, с което ще продължа, че е двустранно притисната от една страна външно, т.е. натиска от ислямския фундаментализъм и от друга страна вътрешно. Това, което правят цивилизовани иначе държави като Великобритания, пък и като съседна Турция, която безспорно принадлежи към цивилизования свят, поне никой не е отрекал това до сега. Значи първо, тъй като са една от основните глави в съчинението, което ви цитирахте в моята книга, най-новата ми книга, е катастрофичното съзнание. Така, тази тема съм поставил на вниманието. И аз изпитвам известно безпокойство от начина, по който се осмислят тези нови и наистина тревожни събития. В много случаи доминират някакви обертонови на катастрофичност. Тук искам да отбележа, че човечеството се е справило с
по-тежки, ужасни ситуации и всички ги знаят, няма защо да припомням. Но казвам това не за да храним някакво приспиване на създанието и, така да се каже, мнимо безпокойство, че нещата ще се уредят по някакъв начин. Напротив, ние е необходимо и разбира се, лидерите на света е необходимо да проявяват много по-голяма решителност. Аз имам предвид онези лидери, които така или иначе представляват най-напредната част на човешката цивилизация изобщо. Защото ние сме се научили в опита на Европа, най-напред бих искал да кажа, за последните едно-две столетия, да виждаме различията и да не свеждаме всичките ценности до това, което е европейската цивилизация. Има признаване на другите цивилизации, но в съвременния свят ние изоставяме с способността да отстояваме тези европейски ценности, които са станали универсални. Но нека да взема повод от това, да. Което казахте, че имаме нужда от по-силно лидерство, от по-решително лидерство. Убеден ли сте до край в това твърдение, тъй като ето по време на кампанията преди Брексита, Борис Джонсън изглеждаше един доста убедителен лидер, показваше се като силен такъв. Ердоган също за него едва ли е необходимо да кажем нещо повече в тая посока, но от гледна точка на Европа, сякаш резултатите са негативни в резултат на този вид лидерство. Сега тук е много уместен този въпрос, защото под решителност аз имам предвид все пак отстояването на онези ценности и перспективи в развитието на света, които са свързани с възможността за спасяване на многообразието на света, т.е. родината на тези ценности, на тази ориентация, на това виждане за нещата е Европа. Нека да бъда много правилно разбран. Не са единствените. Има универсални ценности във всички култури, във всички страни. Ако вземем даже развитието на капитализма, един бележит автор, той всъщност не е един, има няколко автори, които споделят тази идея. По-доброто, по-внимателното изучаване на развитието на капитализма и на модерността въобще в света, не само в Европа, вижда, че има различни култури на капитализма. Едно е японската култура, друго е американската, европейската, немската и така нататък. Така че културният фундамент на модерното развитие е нещо, което е много важно и драгоценно. Сега, аз имам подвид под решителност отстояване на онези ценности, които са станали универсални и без които има много тежки заплахи на човечество. А пък такива ценности са, например, и родината на тази ценност е Европа, и равенството пред закона. Това е фундаментална ценност. Може би трябва да започнем със свободата дори. Да, тъй да. Като всъщност някакси като че ли по естествен път, сякаш и дори вече западните общества започнаха да възприемат това като нормално в резултат на тероризма да се ограничават човешките права и свободи. Ето тук ние не се отклоняваме от основните въпроси, които ви ми поставите в началото, но искам да влезе малко по-голяма дълбочина. Ние не можем да поставим под въпрос такава фундаментална ценност, каквато е свободата, достоинството на човека и признаването на човека като самоценност. Ние толерантност да се проявява търпимост към тези, които взривяват толерантността. Ние израз на хуманизъм и на признаване на различието и на другата култура
и на другият избор да се живее, ако той поставя самото многообразие под въпрос и го ликвидира. Аз говоря за решителност в това отношение. И да кажем, ако се потъпкват, винаги има някакви, така се каже, опити да се аргументира, да ако се потъпват основните ценности, ние не можем да мълчим и не можем да се правим, че това ни не засяга. Сега това, което говорите, е изключително разумно и съвсем логично, но аз имам усещането, че сякаш западните лидери, дори в рамките на Европейския съюз, някакси не успяват да заговорят на един език по тези проблеми. Вие как мислите? Вие дадохте и други два примера, които аз искам да използвам. Борис Джонсон. И няма да избравяваме тук имена. В много случаи има някои дори екзотични фигури, които хвърлят много тежки предизвикателства. Аз това го разглеждам като признаци и знаци за криза на онези политически лидери и интелектуални в това число, които някак си са създали една изкуствена слепота да не виждат проблемите. И това напомня както в драматургията или в някои пиеси, в някои, нали, когато или пък исторически такива ситуации, когато шутовите казват истината. Ние трябва да гледаме в някои екзотични прояви, като едни знаци, че остават много важни въпроси, които не се решават. Сега, ако тези, които представляват демократичните ценности, завоеванията на европейското човечество и на света, продължават да проявяват късогледство, липса на решителност, тогава във Франция ще дойдат крайни десни екстремисти или пък в други страни ще възкръснат крайно леви екстремисти. Тези крайности и тези наистина безотговорни решения и късогледи, те могат да нанесат много тежки поражения на човечеството. Така, от това, което казвате, на мен ми се струва обнадеждаващо, защото всъщност това означава, че съвременния, настоящият европейски и въобще световен елит, елита на нашата цивилизация, държи нещата в свои ръце и всъщност нещата зависят от него, от неговите решения. Зависят от всички нас, от нашата смелост, кураж и решителност да поставяме въпроси, в това число зависят от мен, от вас и от всички други, които участваме в публичния форум на обществото. Ние в такива драматични времена не можем да се уповаваме на хора, които смятат, че нещата ще минат и се заминат, няма нищо страшно, всичко ще се оправи, някак си някой ще ни закриле на нас, без ние да правим усилия да мислим за собствената си сигурност. Професор Фонтев, тъй като времето ни постепенно изтича, аз бих искал да ви питам и за това как виждате политическата ситуация вътре в страната, вътре в България, тук у нас. Според вас към настоящия момент кабинетът стабилен ли е, тъй като през есента всички добре знаем предстоят президентски избори, как те ще се отразят на стабилността? Сега няма видими признаци за някаква политическа криза или пък криза от друг характер, но това съвсем не означава, че ние не можем и не трябва да бъдем взискателни към тези, които вземат колективно обвързващи решения. Това е моята дефиниция за политика. Политика е човек, който взема колективно обвързващи решения. Тези, които не управляват сега, всяко тяхно решение, нали, за това плащаме всички ние. Гласували, не гласували или за кого гласували. Това, което трябва да го кажем и да не се скриваме зад
зад завесата на големи събития, които стават и които отнемат и телевизионно време, и всякакво друго време, да не поставяме други въпроси. У нас не се проявява решителност в осъществяване на реформи в много важни области на живота. Това трябва да се каже и да се знае, че увеличава цената на трудностите и на проблемите, които имаме да решаваме. В такъв смисъл аз казвам, че е ценен и заслужава нашето внимание и подкрепа този лидер, който без оглед на това колко ще бъде харесван, подкрепен, да осъществява тези реформи. И имаме в някои аспекти на нашия обществен живот, в това число и с оглед на нашата позиция в съюзите, в които участваме, имаме много добри примери. Имаме една решителност, която не се харесва на много ретроградни сили. Значи, за тях, ако може, от една страна да имаме сигурност в страната си, но от друга страна, някак си да нямаме позиция в света. Това е невъзможно. В нашата трагична, в много случаи и много трудна историческа съдба, много често злинди са идвали от погрешно решение, от погрешна позиция. За мен едно от най-великите събития в съдбата на нашето отечество е когато станахме членове на НАТО и на Европейския съюз. А сега виждам някакви хора, които почват да повтарят нещо до болка известно на по-възрастните като мен, когато в комунистическата пропаганда денонощно от сутрин до вечер повтаряха как днеска ще рухне капитализма, утре ще рухне загнива и свършва. Сега повтарят непрекъснато с една престорена загриженост как едва ли нещо се разпадне Европейския съюз и затова лицемерие има желание той да се разпадне. Ако може, да кажем, примерно, НАТО да на защитава, но ние да не отделяме никакви средства и да не правим никакви усилия в нашата позиция в този съюз. Тези неща ще трябва да се говори по-откровенно и по-открито за тях. И тези дейци, които и ръководители, които вземат ясна позиция, са за мен лидери, които трябва да бъдат подкрепени. Това е примера за решителното лидерство. Да. Добре, предлагам ви с тези ваши последни думи, които бяха и своеобразни послания, да завършим. Благодаря ви за този разговор, професор Лотев. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, сега правим кратко прекъсване, а след него с Богомил Николов от Асоциацията Активни потребители ще говорим за потребителските права при предоставяне на туристически услуги. Останете с нас. По всяко време, навсякъде с вас, за армията на България, за всичко, което се случва в страната и света. Гледайте днес, за да сте информирани утре, мобилната версия на Армимедиа БГ. Новините в твоята ръка, на един клик разстояние, винаги с вас. Вестник Българска армия е най-старото печатно издание у нас, което е променило името си през годините, но не и същността си, като издание на Българското министерство на отбраната. 124 години, та до днес. В 30 брой на Вестник Българска армия четете. Интервю с председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Анализ на професор Димитър Йончев за налагащия се нов световен ред. Репортаж от посещението на премиера и военния министър в Резово. Продължава поредицата Държавна сигурност срещу НАТО. 100 години от написването на Великия нашият войник. Изложба на Мърквичка в Националната галерия.
Турция след опита за преврат. Алекс Алексиев и Тони Николов. Времена и хора. Откраднатата Бузлуджа. Днес списваният на литературен български език вестник печели нова аудитория с уникалните си исторически страници и авторския поглед към проблемите на международните отношения, културата и спорта. Добър вечер на Богомил Николов, председател на Асоциация Активни потребители. Добър вечер. Имате ли вече информация за недоволни български туристи, господин Николов? В интерес на истината винаги оплакванията върват след събитията, което е нещо, което на нас не ни харесва, но така или иначе така мислят хората, така го чувстват. Но специално по повод и на последните събития в Турция, които споменахте нееднократно, възникнаха вече казуси и оплаквания от хора, които си закупили пътувания в Турция и сега искат да се откажат. И от какво трябва да се случи в една такава ситуация? Трябва ли сумата, която са платили, да им бъде възстановена на 100%? Или да, как е коректно да се процедира? Има две опции. Въпрос на договаряне, но все пак по волята на потребителя трябва да стане. Единият вариант е, ако потребител е съгласен и желае, може да бъде пренасочен за друга дестинация. Тоест да се направи така наречената замяна. Замяна с друг пакет. Колкото съм забелязал, но в случай, че не желае, то трябва да си получи обратно, тъй като той не е получил услуга. Сега, спора идва от там, че част от туроператорите твърдят, че няма опасности, че може да се пътува и всъщност потребителите нямат основание да се отказват. Добре, нещо, с което ние не сме съгласни, просто защото ако отворите интернет страницата на Министерство на външните работи, ще прочетете, че предвид извънредното положение в Република Турция, Министерството съветва да не се пътува или ако се пътува, това да става при крайна необходимост. При възникнали такива недоразумения, така да се изразя, потребителите към кого би било най-ефективно да се обърнат? Това са институциите на държавата, които се занимават с този вид проблеми. Аз не знам, може би браншовите организации в туристическия сектор, с цел да запазят авторитета си, вероятно биха могли да вземат някакви решения, вашата организация? Разбира се, когато станаха събитията в Египет преди няколко години, имахме изключително сходна ситуация и тогава няколко фирми доста така се съпротивляваха на това виждане, но в крайна сметка те склониха, защото според мен си дадаха сметка, че най-важно е репутацията и доверието на потребителите и ако ти, да кажем, днес откажеш на 3 или на 10 туристи да върнеш парите и отстояваш своята позиция, че няма форс-мажорни събития, че там всичко е сигурно, в крайна сметка ще загубиш повече, защото за напред хората няма да ти имат това доверие. И мисля, че всеки туроператор, който изповядва това виждане, че дори и да има несъгласие в виждането, трябва да отстъпи и да върне парите на потребителя, ще спечели в перспектива. Така, тъй като споменахте за доверието, то е важен капитал във всеки един бизнес. Какво е вашето впечатление? Българските бизнесмени, занимаващи се с туризъм, уважават ли достатъчно доверието? Сега не всичко е едноцветно. Има и такива, които го зачитат и го разбират. Има и такива, които не го оценяват изобщо. За жалост, моето мнение е, че все още преобладават тези, които не осъзнават каква е силата на доверието и на доброто име, на репутацията на бизнеса и всъщност как тази репутация води до по-добър бизнес, до по-успешен бизнес. Вие като асоциация активни потребители получавали ли сте директни оплаквания от потребители, които така са били подведени по отношение на туристически пакети, които са закупували? Не питам конкретно за сега, може би за предишни години. Разбира се, че сме получавали и това най-често е свързано с информацията, която потребителя или туриста получава преди пътуването. Много често
Типични примери са, да кажем, снимки на леглова база, които са направени преди 10 години, да кажем. И сега тя съвсем не изглежда толкова добре, колкото е била преди 10 години. Или това е, пък, да речем, опит за някаква злоупотреба и от страна на потребителя ли? Не. Самия туроператор или хотелиер представя снимки, които въобще не отразяват реалното състояние. Нали? Това, те са направени преди да изпада мазилката става и така нататък. Става дума за добра база, която да, обаче дълго време не е поддържана и в резултат на това да, вече представа да бъде добра. Или другия типичен пример е да се примълчават допълнителни разноски, които неизбежно възникват, когато стигнете на място. Сега доскоро, и колкото и да е странно, дори и в Западна Европа се случваше, имаше много хотели, които изискваха заплащане на достъпа до интернет. Или пък те рекламират безплатен интернет, но ви пускат много бавна скорост. Ако искате по-бърза скорост, тогава трябва да си платите. Или пък не казват, че паркинга струва 10 или 20 лева на ден и така нататък. Ми беше любопитно да го разбера, дали имате оплаквания от български туристи, които са били на почивка или на някакъв вид пътувания в чужбина. Разбира се, има, но важното, което трябва да откроим е, че в България туристите, спрямо българските хотелиери и ресторантьори, въобще туристически бранш, най-много се оплакват от обслужването, от отношението, от тази прословута намръщеност, с която ги посрещат, докато в чужбина проблемите най-често са свързани с, да кажем, дублирани резервации, поръчал си едно, пък се оказва друго, или пък някъде има стачка и не можеш да посетиш музея, за който си платил, или пък екскурзовода се оказва, че уж знае езика, ама по-скоро не знае и така нататък. Подобни неуредици. В туристическия бизнес това е нормално, да има неща, които не могат да се предвидят отдалече. Това се случва в цял свят. Важното е да има реакция и тази реакция да бъде адекватна на случилото се. Ако хората са платили да видят някой музей, обаче възниква стачка или някакво друго събитие, което затваря музея, редно е те да бъдат компенсирани. Или да им се предостави възможност да видят друга забележителност, или да си получат част от парите. И да, около това са споровете така, най-често. Сега вие като човек, който защитава правата на потребителите, все пак бих искал да ви питам до каква степен можем да търсим отговорност и още да разглеждаме потребителя като някакъв носител на отговорност. По принцип, пък и конкретно в контекста, в който говорим. Контекста на туризъм. Със сигурност потребителя носи отговорност, защото знаем най-малко има случаи, нали, на небрежност у хора, които напиват се, предизвикват пожари и какви ли не порази, нали, могат да станат. Но обикновено потребителя е в такава по-слаба позиция винаги. Нали? Ако сбърка, то задължително ще си плати след това за това, че нещо е сбъркал. Докато при обратния случай, нали, на него му е много по-трудно да си защити правата. Защото... Пробвали ли сте да поддържате комуникация с браншови организации? Разбира се, даже ние участваме и в Националния съвет по туризъм, където си обменяме мнения не само с браншовете, но и с държавата, с Министерството на туризма, така че диалог има. Аз мисля, че и така постепенно озряване има от страна на целия бизнес в тази посока, но просто на мен винаги ми се искало това да става по-бързо, защото, нали, колкото по-приятелски са настроени към потребителите, толкова повече ще им върви бизнес. И това, да, това е от общ интерес, безспорно. От общ интерес. Изпомням си класическия спор наскоро в Приморско. Имаше, нали, една дискотека, която бърка бизнеса на всички околни хотели, защото хората не могат да спят. Това е класически пример, който показва, че туризма е колективен спорт. Не може единия да просперира за сметка на другия. И затова на мен в този случай, когато спореха двете страни, просто ми липсваше кмета или местната власт, която да дойде да помогне, да убеди двете страни, че трябва да си зачитат взаимно интересите, за да върват всички напред. Да бъде намерена пресечната точка, за да няма проблеми. Така, постепенно вървим към края на нашия разговор. Имам обаче преди това един важен въпрос към вас.
в класацията на неспазващите потребителските права, къде нареждате туристическия сектор? Примерно, ако направим едно сравнение с мобилните оператори, до какъв извод бихме могли да стигнем? Със сигурност мобилните оператори ще са пред туристическия сектор поради една много проста причина. Туристическия сектор е много конкурентен. И аз, ако не харесам дадено място, няма да стъпя повече. Нали, мога да отида на всяко друго място, където пожелая. Докато при мобилните оператори не е така. Избора ми е сведен до 3. Възможността изобщо да направя еднократен избор, да имам проба, също е сведен до минимум една година договор, обвързващ. И в крайна сметка, възможностите бизнеса да подчинява потребителите, вместо да ги обгрижва, са много по-големи. Вие също, подобно на професор Фотев преди малко, така давате възможност да завършим с послание. А то според мен е повече пазар, повече възможности и трябва да запомнят, това, че се обединява в рамките на общия интерес на всички. Трябва да запомнят, че никой човек не бяга от хубавото. Ако е доволен от услугите, той дори с 100 годишен договор да го закрепостиш, пак ще избяга и ще намери начин да избяга, просто защото трябва да се предоставя добра услуга. Да, просто живеем в модерността или дори вече в постмодерността. В постмодерността. Благодаря ви за този разговор. Беше ми приятно да говоря с вас и ви желая хубава вечер. Уважаеми зрители, днешното коментарно студио завърши. Можем да бъдем заедно отново в петък. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.